Разликите са значими, но не чак толкова значими. Нещо краткосрочно е това, което много хора правят. Защото сме лимитирани от към време, от към ресурс, от към търпение най-вече. Или просто темата не дава за повече. И как разбираме, че темата не дава за повече? Тоест, как разбираме, ето аз искам да правя някакъв проект и казвам, аз нещо краткосрочно ще снимам колкото време ми е необходимо и се оказва, че след 4-тия или 5-тия или 7-я ден или вторият месец няма нищо друго, което аз да мога да заснема. И си казвам, не мога. Това е краткосрочен проект, ето 12 кадъра тук, това е положението, оставям го, ще търся нещо дългосрочно. Защото тия двете неща са свързани. И когато от краткосрочно се превърне в дългосрочно, този преход е най-трудния. 3 дни, различно място или 4 дни, различно място, вдъхновявате жестоко. Отиваш и умираш, правейки фотография. Изваждаш много сериозен материал и казваш, мале, представи си да бъда там още 4 дни. И отиваш още 4 дни и изкарваш 3 кадра. И кажеш, няма, свърши се. Краткосрочно, не. Тогава краткосрочните документални разкази или проекти се превръщат в дългосрочни. И това е разликата между едното и другото. Когато се премериш, че от тук повече няма какво да извадиш, си казваш краткосрочно. А може и наистина да е така. Но това краткосрочно как се превръща в нещо дългосрочно? Много лесен начин е да продължиш да ходиш. И когато вече ти се повръща от това, че не виждаш, ще продължаваш да ходиш. Докато не намериш пътя към дългосрочната история. Защото на повърхността всичко е лесно и е прекрасно. И оттам нататък казваш, аз губя вдъхновение, защото не виждам повече. Ще направиш така, че за да виждаш повече. И ти давам пример. Футболистите. ЦСКА София, Левски София, Славия, Спартак Плевен. Който е, за да не се обиждат хората, че аз не съм фен на нито един от тях. Искам да направя една история за футбол. Отивам на футболен матч, ще ида един път. 2 пъти, 3 пъти, всичко спира. Няма какво още. Вкарват гол, дали нещо ще се промени, някой ще скочи, тълпа, хора викат, димки. Жестоко виждали сме го. Какво още? Има съблекални. Има душове. Има треньор. Имат дъски, където очертаят някакви неща. Имат коли. Имат жени. Имат семейства. Имат къщи. Къде са ти портретите? Нямам. Ще направиш. Ето, по този начин, просто много образно казано, ти казвам как едното е различно от другото, но в същевременно едно и също и от краткосрочният фотографски разказ може да се роди дългосрочният такъв, където нещата вече стават опасни и много трудни. Защото наистина и на мен ми се случва. Спирам да виждам. Но това не означава, че всичко това е изцедено. Това е като да бъдем на една сцена. Тоест, scenery, окей? Ходим, виждаме нещо и трябва да снимаме, защото нещо се случва. Аз там с моята лайка правя 36 пози на филмче. Окей? И траекиса е скъп в момента. Все тая. Изцеждам ситуацията от началото до края. И ако е необходимо втори филм да зареда, ще я отворя, ще пъхна и ще продължа да стрелям. Защото ситуациите трябва да бъдат изцедени на максимум. Това се случва с проектите, които са дългосрочни, long-term projects, или краткосрочните. Етични норми и правила. Виж. Тия въпроси няма да ни стигнат още 6 часа, ако трябва да говорим по тях за това. Забравяме за правилата, забравяме тотално за правилата, но не забравяме етиката и откъде идва тя.
И кой ще ни съди? И защо? Заради апроуча, който имаме към дадена тема, или не трябва да виждаме умрели хора от Украйна? Защо не? Не било етично. Защо? Това се случва. Това се случва. Това сега се случва. Това се случва в Ирак, това се случва в Афганистан, Либия, Сирия и още много държави. Това в днешно време се случва. Не било етично да се показват. А как да го спрем? Как да го спрем? Ако не се показват тия работи. И какво означава етика? Кой се интересува от нея? Кой създава етиката? Къде е границата между това да е етично и неетично? Да снимаме голи прекрасни дами, етично ли е? О, да, защото е красиво. Кои са критериите, по които се водим, за да кажем, че нещо е красиво и нещо не е красиво? Окей? Това е за етиката. Няма да влизам повече надълбоко в нея. Сега, въпросът беше, едното е етиката, другото е правилата. Нека правилата в документалната фотография или документалния разказ, защото говорим за документалния разказ или социалния разказ, нека правилата ние сами си ги поставяме. Тоест ние да си ги измислим. И нека тези правила важат само единствено за нас, като автори или фотографи, или както искаш го наричай. Но нека ние да сме тези, които създават нещо, а не да се обосноваваме, мисля, че е думата, или на нещо, което някой някога е казал. И нещото, което някой някога е казал, е било защото е бил първия, който го е казал. Ние няма да измислим топлата вода, но можем да си наложим лично за нас етичен кодекс, да речем, и правила. И ако нещо не ни е окей да го показваме, не го правим. И ако си даваме таймлайн от 2 години, работейки по документална фотография или документална история, нека бъде 2 години. Тези правила ние сме си ги наложили. Не забравяй. Ти снимаш докато искаш да снимаш. Не докато някой ти каже, че трябва да спреш или трябва да продължаваш да снимаш. Много е просто. Искам да работя в Париж. Добре. Димитри, колко време ще ти е необходимо да снимаш в Париж? Не знам. Минимум година. Тия правила не ми ги е дал някой друг. Те идват от мен. И другото в документалната фотография наистина би трябвало понякога, в по-голямата част от случаите, да си даваме дедлайн и да имаме goals. Къде, какво, защо? Последното е най-важно. Защо? Фотографията може ли да бъде честна? Може ли да бъде честна фотографията? Не е моят въпрос. И да и не. Ако говориш ти като фотограф или като автор, за теб твоята фотография, т.е. нещата, които правиш, за теб са честни. Ако аз говоря за моята фотография и защитавам моите фотографски проекти, за мен са честни. Но за трети не са. И фотографията не може да бъде обективна, мисля, че е правилната дума. Тя е лъжлива и е лъжа. Нещата, които се случват в фрагмент или част от секундата, които ние снимаме по някакъв начин, не са цялата истина. Имаме 35 мм обектив. Това не го казвам аз. Имаме 30, това са факти. Имаме 35 мм обектив. Ние дигаме този обектив и стреляме точно и казваме: аз решавам да сложа в този фрейм това нещо. Хикс неща. Композиция, светлина, някой умрял, някой се смее, някой паднал. Много слоеве на тая фотография. Но тези слоеве са само в този 35 мм обектив, който аз съм дигнал на дясното си око и съм натиснал спусъка. Това е моята истина. Твоята не е такава, ако си с мен. И нека да не забравяме, че когато свалят този 35 мм обектив от окото си, до мен се случват много неща, които не съм able to capture
with that specific lens. You know? Истинска ли е? Истина ли е фотографията? Нека сами да си задаваме, т.е. нека като си легнем да си ги задаваме тия въпроси. Моята фотография истинска ли е? Истинска е. Защо? И когато намерим правилните аргументи за това и да защитим работата си като да, аз съм Димитри и моята фотография е истинска. Защо смяташ така? Бам-бам-бам-бам-бам. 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 Тогава мога да заспа спокойно. Но трябва да мине време, за да осъзнаеш някакви неща и в един разговор не мисля, че можем да открием всички тия въпроси, които търсим. Как избирам тема и каква емоция да придам на дадена тема? Въпросът тук е, че т.е. отговора на този въпрос е, че аз теми не избирам, те ме връхлитат. Тоест има едни неща, които ме удрят и аз трябва да почна да ги работя и е необяснимо. И каква емоция решавам да предам? Не мисля, че думата е емоция, а думата е атмосфера. И аз се водя само единствено по атмосферата. Дали било то място без хора, или място с хора, или затворени места с много хора, или отворени пространства с по-малко хора. Тоест, аз се движа по атмосферата. И какво означава атмосфера? Ще ми кажеш какво. И ще ти отговоря. И атмосфера не означава мъгла. Окей? Или мараня. Атмосфера са много неща. Пак, т.е. всички наши сетива, когато започнат да работят, ако има нещо, което ги кара всичко да бъде обострено, вкус, мирис, очи, коса, настръхване, кожа, това е атмосфера. Това е моята атмосфера. И пак казвам, всичко това, което казвам сега, не е гледната точка на света, а само една малка част от него, това съм аз. Тоест, това е лично мое мнение. Провокира ли другото изкуство? Кое? Всякакво изкуство. Не. Друго изкуство не ме провокира за да правя документални разкази. Тоест фокусиран съм само единствено върху фотографията. Но чета много и ми помага. Доста. Това е много строго индивидуално, поради една единствена причина. И тя е, че при мен нещата работят много бързо. Тоест, нещата при мен се случват много бързо. Аз съм контактна личност. Ако ми трябва контакт за нещото, аз го изравям и го намирам под дърво и камък, защото съм такъв темперамент като мъж и това е моят характер. И аз, като захапя нещо, не го пускам до край. Okay? Докато при теб или при трети, четвърти, пети и шести, това може да не работи. И когато започваме да работим по някакви документални проекти, винаги това, което казваме, да не отиваме в Афганистан или да не се опитваме да ходим далеч от нашия дом. Ако започнем нещото там, близо, ако ние можем да разкажем историята на блок 113 от Дружба, даже дори не знам дали съществува такъв блок, ако ние можем да разкажем историята за блок 113 в Дружба или не знам, или в Плевен, Дружба, там 100% има такъв блок. Ако ние можем да направим това, което виждаме всеки Божий ден, когато излизаме през входната врата и му дадем друга вратка, то тогава можем да потеглим за нещо по-сериозно. Но не можем да идем сега в Украйна, давам пример за нещастието, което се случва в момента там. Не мога аз да кажа сега, отивам в Украйна, хващам си влака, границата с Молдова, пресичам, работим. Не става по този начин. Нещата така не се случват. И не се случват така, защото най-вероятно ще ти трябва гид. Къде намираш този гид? Нямам никаква представа. Тоест, зависимост от проектите, по които работим, едни ще са необходими повече контакти, на други не толкова. Как да ги предразположим, без да изменим историята? Ние историята вече сме я изменили. В момента, в който започваме да снимаме, историята е изменена, защото
тази история, която ние разказваме и редакцията, която ще дадем на тази история или последователността на тази история, постериори, след като сме заснели нещото, е чисто авторска и решенията, които взимаме, са наши решения. Това не означава, че ние ще разкажем историята такава, каквато е била. Или хронологично, защото няма смисъл от това. А може и да има. Не знам. Тези въпроси пак трябва да седнем и да си ги задаваме постоянно. В момента, в който влезеш в контакт с хора, с обекти, които ти искаш да фотографираш, искаш да останеш неутрален. Нали така? Това е, което ме питаш, предполагам. Никога не можеш да останеш неутрален, когато нещо те е докоснало. Защото фотографските истории, long-term projects, short projects или както искаш ги наричай, те се правят, защото нещото ни е докоснало. Тогава няма как да останеш безразличен. И тогава или ще му предадеш малко повече драматизъм, или кадровката ти ще бъде по-драматична, окей, или не, в зависимост от нещата, от нещата, с които се сблъскваме в дадена ситуация. Но когато започваш да едитваш, да редактираш твоите кадри и да ги редиш, окей, тогава ти започваш да даваш гръбнак и тяло около този гръбнак на твоята фотографска история, която може да разкаже по един различен начин това, което е било. Но винаги с респект. Винаги с респект. Документалната фотография или документалните разкази в голяма част от случаите не са кенди, не са бомбонени, засягат теми, които даден автор или фотограф се интересува от тях. В днешно време обаче все повече публика или зрители или любители на фотографията са отворени към този жанр. Докато години назад не беше чак така. Okay? Но поколенията се менят, интернет нахлува, всичко е прекрасно, но документалната фотография наистина не е за всеки. Чисто зрителски. Тя не е сложна за разбиране, но понякога може да бъде неудобна за гледане. Неудобна не означава нещо, просто неудобна за гледане. Защото в нея ще трябва да отделим малко повече време за това да разгледаме книгата, изложбата или уебсайта на някой, защото трябва да си отделим време да прочетем за какво е този разказ. Защото трябва да отделим време да проследим дадена секвенция. И после трябва да отделим време да се върнем да я разгледаме отново. Много скъпо е това нещо. Не е парично. Цената, която трябва да платиш, е най-ценното. И това е времето. Това е цената, която аз съм плащал, плащам и ще продължавам да плащам. Окей? И това е времето. Но аз съм избрал. Ние, документалните разказвачи на истории, сме избрали това нещо. Да е така. И никой не ни кара на сила да правим каквото и да е. Времето е нещо, което не можем да върнем. Изгубеното време е от това да не виждаме децата си понякога, или жените си, или мъжете си. Всичко това е свързано с време, или родителите си. Свързано е с разочарование, защото не винаги ти се получават нещата. И когато ти се получават всеки път, значи не си на правилното място и нещо не е както трябва. Тоест, когато кажеш, всеки път жестоко работя и нося много силен материал, нещо не е както трябва. Но времето.